Здравейте! Днес ще говорим големия проблем, трета сливица. Дали имаме, дали трябва да се отстранява, какво трябва да се направи. Първото, което е много важно, да знаем, всички деца имат трета сливица. Едните деца са по-проблемни с трета сливица, а другите не са. Как се установява? Установява тези деца, които имат чести хреми, продължителни хреми. Трета сливица, понеже се намира в нозоглътката и е много важно като орган, защото нозоглътката се намира евстахиева тръба, който свързва ухото с носа. Тези деца, които имат проблеми с трета сливица, няколко показателя има. Първият показател е тези деца седат в повечето случаи с отворена уста. Това говори, че детето не може да диша през носа, затова е по-лесно, отваря устата и диша през устата. Втория показател е, както говорихме по-малко по-рано се споменах, честите хреми. Трето, което е проблеми с ушите. Тези деца имат чести отити на средното ухо, възпаление на средно ухо, понякога събиране на серозен течност в средно ухо и по този начин детето има вероятност да има намален слух, хъркане. Хъркането е много специфично, защото хъркането трябва да е всяка поза. По гръб, настрани, не е само по гръб. По гръб, по принцип, една идея, всичките, понеже мускулатурата се отпуска назад, има вероятност да хъркаме една идея повече. И тези показатели са много важни. Проблеми с ушите, чести, хъркане, всяка поза и допълнително седене с отворена уста. Как се доказва, както и други кривове съм казал, носен секрет задължително, дали има бактерии или не, много важно. След като има бактерии, излекуваме бактерията. Ако няма бактерия, вече има няколко начина за установяване. Начин едно е с една флексибилна камера чрез носа. Стигаме до нозоглътката, буквално го виждаме къде е третата сливица, дали е оголемена. Другия вариант е по-стар метод, но много достоверен, рентгенова снимка. Правим на епифарингса и виждаме нозоглътката дали е запушена или не е запушена. Защото проблеми, които не се лекуват на време, почват да увреждат ушите в бъдеще, челюстта, скулите и всичко. Така че трябва да обърнем внимание дали имаме проблем, но всичките проблеми с трета сливица не са за отстраняване. Почва са за наблюдение.